Заради твърдата си позиция по отношение на миграционната политика на Европейския съюз, българският премиер си е навлякал обвинения от други европейски лидери. Това съобщи Бойко Борисов по време на петъчния парламентарен контрол. Въпрос към него беше зададен от Корнелия Нинова. Тя цитира унгарския външен министър, според когото предложението на България за релокация на мигрантите, което е направено по време на последния Европейски съвет, е притеснително. След това казва: посланието, което се изпраща с това предложение, е: ако дойдат достатъчно много, те ще бъдат преразпределени така, че да идват. Та, питането ми, господин Борисов, е: в крайна сметка, каква е политиката на България по този въпрос? Премиерът категорично отхвърли това твърдение. Не само, че не сме поели ангажимент, не само, че не съм подписал споразумение, а следствие на това, че се разбра, че аз не пожелах да подпиша такова двустранно споразумение, защото по Дъблинския договор само чрез двустранно споразумение могат да ни ги върнат на сила, очаквам да има отговор под кръста, както обикновено се казва. Борисов повтори, че България е настоявала за силна охрана на външната граница и изнесени центрове за мигранти извън Европейския съюз, като тези мерки да влязат едновременно. В крайна сметка евролидерите решиха да се изграждат нови контролни центрове за мигранти в рамките на общността, но на доброволен принцип. Също на доброволен принцип ще бъде и връщането на мигранти в държавите, в които са регистрирани за първи път. Премиерът обясни категоричния отказ на страната ни да приема обратно мигранти. Те не ни казват: да, може да ги държите в център 2 месеца, 3 месеца, след това да ги изпратите обратно там, където са дошли, а казват: ми вземете ги, па ще му мислиме. Бойко Борисов посочи, че в началото на мигрантската вълна в България действително е била неподготвена и правителството на Орешарски, и втория кабинет Борисов. Вследствие на законодателни промени, 320 милиона лева дадени от Европейската комисия за закупуване на техника за охрана на границата, днес страната ни може да се похвали с нулева миграция. Корнелия Нинова обаче отново атакува Борисов заради постановление на Министерския съвет, с което по думите и правителството решава да приема и издържа мигранти безсрочно. Няма, или няма да стане нашите документи. Вече не вярвам на думите, разбирате ли? Малко по-рано Борисов обясни, че по въпроса с миграцията съвестта му е чиста, защото още през 2015 година е предупредил европейските лидери, че начинът им на действие спрямо мигрантите ще доведе до катастрофа.